беше извършена проверка на място, като служители на комисията дойдоха около обяд и поискаха да се срещнат с всички лица, които имат отношение по провеждане на обществените поръчки за доставка на 55 автобуса, които са доставени през 2015 година, както и по новата проведена обществена поръчка, която в момента трябва да тече срока за доставка. Ние имаме избран изпълнител, така че аз също се срещнах с представителите на комисията, дадох пълната информация, която аз имам като кмет за тези проведени обществени поръчки. За обществеността искам да кажа, че ние сме съдействали напълно на комисията, няма от какво да се притесняваме. Това са процедури, едната от които е приключила преди 6 години и вече имаме доставени автобуси, които отдавна са на територията на общината, работят, вижда се, добре работят 6 години. Вече и управителя на дружеството е тук, също може да сподели впечатление. Дали това, което сме доставили, е добро и съответно дали е спазено всичко като законови процедури. Самото дружество е възложител по тези договори. Това е много важно да се знае. Не е конкретно община Стара Загора, а самото дружество. Общината е подпомагала дружеството със своята експертиза. Това са юристи, разбира се, технически лица, както и винаги ресорния заместник кмет, който участва в конкретната процедура като председател на комисия. Останалите членове са представители на дружеството. Включително за доставката на сега тези 33 електрически автобуса, ние сме включили и общински съветници, които са представители от всички партии в общинския съвет. Те са членове на комисията. Като целта е да има именно голяма прозрачност, да се гледат документите от всички, за да няма никакви пропуски и съответно проблеми. Така че оказали сме пълно съдействие, както аз, така и заместник кмета, така и експертите в общината и управителя на дружеството. Дали сме цялата информация в писмен вид сега като наши лични впечатления и разбира се ще изпратим и цялата техническа документация по съответните проекти. Смятам, че няма никакъв проблем с тази процедура, но след като има сигнал, нека да бъде проверен. Абсолютно сме спазили и закона, и обществения интерес е спазен, защото от тези, които са отговаряли на условията като консорциуми, това са три големи европейски консорциума, обърнете внимание. Това не са някакви малки дружества или пък така с съмнителна репутация или нещо. Три големи марки са класирани в последна фаза, когато се отварят ценовите оферти и е класирана тази с най-ниска цена. Считам, че това е правилния, законния и съответно пазещия интереса на гражданите начин. Считам, че институциите трябва да работят. Винаги когато се извършват такива проверки, и аз съм бил от страната на гледащия по телевизията и съм виждал представители на властта, как казват, винаги като тръгна да ги проверят, казват, това е политическа атака. Аз няма да кажа подобно нещо, защото винаги това ми е изглеждало несериозно. Един представител на администрация и въобще на публична позиция трябва да бъде готов да бъде проверяван във всеки един момент и да дава пълна информация на своите съграждани и на хората. Така че това е моето тълкуване. Да, тук се проверяват в момента и ние ще окажем пълно съдействие. Надявам се, че ще защитим правотата си, след което отново ще обявим това, когато е необходимо, защото когато се излезе с прессъобщение, че се разследва дадена институция за корупция, това звучи много зле в очите на хората и с право, когато бъде дадена така информация, ние ще се опитаме да изчистим по всякакъв начин името на общината в тази проверка.